Искам да ви разкажа нещо за младежите и девойките над 80 годишна възраст. Две бабички се срещат в трамвая, едната носи цветя, а другата я пита: къде ти тръгнала табаля рано, ще цветя, ма? Отивам на гробища. Ма ще се връщаш или за постоянно? И още две баби се оплакват от лошите времена. Лоши времена настана, Булю, няма какво са идема. Ма едно време си спомням, като отидах на пазара, ма такива големи домати имаш, такива големи краставици имаш, Тъй като другата баба била глуха, не чува и отговаря: Вярно, ма, какво стана с този човек, умря ли? А сега няма какво са идема. Отидеш на пазара, такива доматчанца, такива краставички. Ти пак не се отчаивай. Може характера да му и добър пак. И сега нещо за тези, които много обичат да пият, обаче малко могат да носят. Пиян гражданин застанал, се прибира в къщи, жена му го посреща на вратата, а той казва: сега, ако некой от вас се познае, да не се обижда. Жена! С нощи! С Киро се напиме и ни фана две мадами и ни изнасиля. За много ме страда да не съм фрал некой спин, те глепнем на тебе, да пламне целият квартал. И още един пиян човек се прибира в къщи, обаче този път жена му взима думата. Къде ходиш, бе, простако? Виж се, бе, напил се като свиня, бе. Я драма, я не обиждай свинята, тя не пие. Да знаеш, От утре нататък, ако пак се напиеш, ако само миришеш на ракия, да знаеш, ще изгоня от къщи, знаеш, че къщата е моя. Оплашил се мъжа, на другия ден влиза в кръчмата, всички пият ракия, а нашия каза: на мене една лимонада. как лимонада, бе, че се отровиш, бе? Бе, пи ракия, бе. Бе, че пием ракия, бе, жена ми каза, ако само миришам на ракия, ще ме изгоня от къщи, а къщата е нейна. Спокойно, ние ще кажем как да не мириш на ракия. След като се напиеш, ядеш чесън, лук и развалена консерва риба. Ако всичко това го изядеш, на всичко друго мога миришиш, но не и на ракия. След като изпил всичко, прибира се в къщи, чука на вратата, жена му се обажда отвътре: Пак ли се напи, бе, простак? Не съм бил гамчежа. Така ли? Я ми духни през ключалка да вие на какво миришеш. Духна мъжа през ключалката, жената се провикнала: Мани си задника от вратата и духай с устата! Добре. Весел, сега е момента да кажеш на зрителите защо трябва да гласуват за теб. Сега да ви кажа, няма на този свят грозни и красиви хора. Има усмихнати и намръщени. И най-грозният, когато се усмихне, става красив. Затова този, който ви е дал най-много красота, гласувайте за него. Благодаря ви. Това беше Весел Парцала.